Добър ден и ви благодаря за вниманието, за да ви информирам за три от решенията на Министерския съвет днес. Знаете, в началото на своя мандат служебното правителство пое като ангажимент да подготви необходимите законопроекти на вниманието на следващото Народно събрание, с които да се обезпечат продължаването и скоростното изпълнение на плана за възстановяване и устойчивост. Един от тези законопроекти касае наказателния кодекс и по-точно регламентацията на престъпленията обида и клевета. По тази тема България е била многократно осъждана от Европейския съд по правата на човека в Страсбург, който определя като стандарт това, че публичните личности и органите на власт трябва да търпят критика в по-широки размери, отколкото частните лица. Изследването на практиката на съда показва, че българското законодателство всъщност прави обратното и осигурява по-висока степен на защитност и понякога възможности за злоупотреба с права на органите на власт и длъжностни лица, които се чувстват обидени или оклеветени, в това число от журналистически разработки. Затова и ние предлагаме няколко промени в наказателния кодекс, с които да синхронизираме българското законодателство с Европейската конвенция по правата на човека. Предлага се да тези престъпления да могат да позволяват освобождаване от наказателна отговорност и налагане на административно наказание, когато обект на обида и клевета е орган на власт. В момента това не е възможно. Както и се разглеждат размерите на глобите, така че те да не бъдат използвани за метод за налагане всъщност на определен вид цензура. Друг законопроект, който днес приехме в Министерски съвет и който ще бъде предоставен на вниманието на новите народни представители, е закон за изменение и допълнение на наказателно-процесуалния кодекс по теми свързани с процесуалните гаранции за деца, които са заподозрени или обвинени в рамките на наказателното производство, както и за минималните стандарти за правата, подкрепата и защитата на жертвата на престъпления. Това са изисквания на европейското законодателство, които страната ни се е забавила с тяхното транспониране и заради което Европейската комисия е открила наказателна процедура срещу България. Това също беше един от ангажиментите на служебното правителство да подготви онези законопроекти, по които има такива процедури, за да могат те в спешен порядък да бъдат приети, ако разбира се народните представители са съгласни с това, така че тези процедури от Европейската комисия да бъдат прекратени. Току-що Министерския съвет взе и решение да изпрати до Конституционния съд искане за задължително тълкуване на основния закон, свързано с правомощта на главния прокурор. В същото искане молим да се обяви за противоконституционна и разпоредба в Закона за съдебната власт, свързана с разпорежданите от прокуратурата проверки. Това е искане, което аз като правосъден министър анонсирах в началото на мандата на служебното правителство. Според нас е налице прекомерно разширяване на надзора на главния прокурор върху всички сфери на управление на държавата и всички органи на централната и местната власт, което е в разрез с духа и буквата на Конституцията, постановяваща разделение на властите и гарантираща правовата ни държава. Ще отбележа само, че такава практика на толкова всеобхватен или общ надзор на законност е съществувала в България, но преди приемането на демократична конституция от 1991 година, която предвижда и разделение на властите. Въпросът, който отправяме към Конституционния съд е: допустимо ли е главният прокурор, осъществявайки надзор за законност над прокурорите, да им възлага извършването на проверки за спазване на законността във всички сфери на управление и на всички административни нива? Както разбрахте, ние смятаме, че това не е допустимо, тъй като това право на главния прокурор трябва да бъде ограничено до работата на подчинените му обвинители в рамките на техните основни конституционни задължения, а именно да ръководят разследвания, да повдигат обвинения за извършени престъпления, да ги защитават съда, да искат отмяна на противозаконни актове и други. Искането до Конституционния съд сме илюстрирали сред примери от практиката, които сме взели от официалните доклади за дейността на прокуратурата по
по прилагането на закона и от съобщенията на нейната прес-служба. Те са широко известни, но мога да спомена пак някои от тях. Например, разпоредените проверки за притежателите на разрешителни за оръжия, без значение дали са за лов, за спорт, за охрана, проверки за пътната настилка и пътната сигнализация, проверки за изплатените субсидии на политическите партии и други. Все важни въпроси, но за които има ред контролни органи в държавата, чието преки задължения са свързани именно с цитираните дейности. В заключение искам да кажа, че главният прокурор и прокуратурата са действително изключително важни държавни институции. Те не може обаче и не бива да се опитват да заместват държавата и всичките й органи. Не, ако искаме да живеем в демократична държава.